Аз съм Мартин Карбовски и съм невинен. Значи, вчера изучихме дърева и от тогава мога да ви кажа, че всяка ядка, която има някаква идеология, се опитва да обяснява на журналиста как да работи, какво да прави, какво да пита и дори ме обижда на тема, абе ти задаваш въпроси и след това следва обида. Прекъсваш хората, задаваш въпроси и те обижда. Поради една проста причина. Няма си играме на продуценти, ако ще играете на партийни ядки. Ние правим интервюта за всички. Трябва да видите и Дърева, и Кирил Петков, и папата, и ходжата. Няма какво да се напре. Идеята, че някой може да се разсърди, че си му нападнал госта, не се включва във вашата работа като продуценти. Обичам ви, обаче не съм вярвал, че може да има толкова много скачане, защото Дърева я харесвате. В смисъл, браво, че я харесвате и аз я харесвам. Заяждането, прекъсването, разговора, въпросите, това е моята работа. А вие сте продуценти и ви моля да не бъдете цензори и да не бъдете партийни продуценти. Защото точно това се случва и по телевизията. Някой излиза и казва, тук знаеш как е, партията не дава. Така беше преди, така беше сега. За да, така, да оправя вкуса след Дърева и вашите отношения, въпреки вашите отношения, моята работа си върви. Аз си се трудя, вие ми се карат. Много интересен факт. Въпреки ваше отношение, все пак ще помоля заради труда. PayPal Revolut, ако искате, ако ви е приятно, сега разбира се, някои гости не са ви приятни, точно тогава се включва тая активната хейтърска единица. За да изравня малко нещата, съм поканил Арман Бабикян, с който отдавна се познаваме по време на последните протести. Беше много интересно, че си говорихме дълго. Чудихме се какво да правим и как ще стане работата. А сега ще го помоля в края на предаването пак да излизаме навън, защото нещата не са добре. Да, да, да. Здравей, драго ми. Здравей. Арман Бабикян. Това е антидот за Дърева. Не, случайно се получи. А нали то обикновено има някои хора, които не харесват госта, но този път върху мене се изсипа това. Е, и мен няма да харесат. Моля ви се, ругайте мен, не ругайте него. Да, той си върши работата. Аз съм виновен. Та, малко за Арман Бабикян. Нали, тук малко биография. Ако сбъркам някъде, казвай. Бабикян, български журналист, общественик и политик, бивш депутат и изпълнителен директор на PR агенция Манира. 67-ма, град Варна роден, НГДК и Софийски университет, изучителна школа. Какво си завършил в Софийския? На Софийския дефектология. Дефектология. После... Това ми помогна с политиците много, между другото. Да. Те са лошите деца просто. Не. Увредените, според мен. Специализира радио менеджмент в университета Фредония в щата Нью-Йорк. 2012 получава награда за граждански принос. Присъдена му, забележете, за 20 годишните на отворено общество. Ето, да. Фанахме те. Почнаха. Да, да. Да. Дълги години е журналист в Българско национално радио и Свободна Европа. Сега искаш ли да играеш журналист? Работи ли ти си журналист? Понякога, да. Да. Програмен менеджер на публицистика и новини в първото частно радио канал Ком. Аз знам, че първото частно радио е Дарик радио, но няма сега тук да спорим. Има една седмица разлика. Така ли? Не е толкова важно. Бабикян. Първото беше канал Ком, знаеш ли защо? Защо? Защото Живко Желев, който познаваше и ти от Пловдив, пусна първите незаконни излъчвания от покрива на един хотел. Да. И го спряха. В Пловдив? Да. Това не го знам. Така че после беше законното пускане, но в учебниците пише, че сме първото. Все пак, да. Има битка за това, кое е първото част. Да, си, да. Важно си. Да. Така, защо Бабикян е тук? Защото е един от организаторите на протестите в България през лятото на 2020 година. Аз мисля, че Бабикян с неговото арменско име внесе света лъч в идеята за българската демокрация. Защото събират едни хора, те си казаха Бабикян, Минеков и Хаджигенов, и направиха отровно трио. Покрай тях ли има слухове, че някой е платил, не вярвам в тях. Покрай тях ли, не покрай тях ли, обаче те бяха първите трима, които изправиха там на площада на Шадраванчето. И това увлече много хора, за да бориме кого? За да борим тирана. Тирана беше кой? Помниш ли, защото те 20 години беше... Той е цял модел. Бойко Борисов, Пеевски и цялата група. Нали? В смисъл, да. Имаше хора, които представляваха върха на това нещо. Да. Но всъщност е много по-голямо. По-късно е народен представител в това, кое е 45-то Народно събрание. И в следващото. И в следващото, 46-то. От Изправи се мутри вън. Женен с две деца. Живи и здраве. Живи и здраве.
Абе, аз нямам много въпроси към тебе. Аз ще те питам само какво стана. Си ходя тук. Какво стана, Армана? С кое? Преди 4 години правихме едно. Защо ги ядохме жабетата? А, имаше защо. Имаше. Аз продължавам да смятам, че... Да, министър-председател повече никога няма да е Бойко Борисов. Не да речем. Не съм убеден. Аз съм убеден. Как ще ми го гарантираш това? А, мога да го гарантирам само там, на Мегдана. Но мога да го гарантирам и с друго. Целият репутационен удар, който той понесе, имаше значение и за България, и за десетки страни в света, които много добре видяха кой е Борисов. А на всичкото отгоре и оплашени хора около него дадоха възможности да научат кой е Борисов, занайцайки за собствена гаранция документи за него. Така че Борисов има шанса да е щастлив пенсионер за сега. По причина на настоящата сглобка. Но продължава да е част и аз казвам, че репутационният удар е много малко от това, което постигнахме. Ти това искаш само... Не, разбира се. Удар. Разбира се, малко че не исках. Разбира се, че искахме голяма стъпка, стана малка, защото веднага... Виж, много по-лесно е да продадеш, отколкото да поведеш. Тези хора, които в момента са с него, не поведоха. Да, не. Те продадоха. Какво продадоха? Надеждите на хората. Да. Виж, на протеста беше специфичен с друго. За разлика от много предишни протести в България, в които също съм участвал. Аз не го крия. От студент още. Този протест не се водеше от партия. Ние затова и надавахме микрофона на партийни секретари. Айде така, ще го обобщя. Да. Въпреки, че на площада дойдоха мнозина после от тях. Защото бяхме наясно, че този човек е опитен. Този срещу нас, Борисов. Той е много добър майстор в това да разцепва интриганте и да създава напрежение един срещу друг, а той да стои отстрани и да укрепва властта си. Затова и не си... е така отбележи. Разбира се. Да. Те просто не познават този човек. Ние не отидохме там, не направихме тези 120 дневни протести, но всеки ден, които накараха 70 на 100 от хората в България да са срещу него. Не отидохме там, защото сме партия. Както ти правилно каза, ние бяхме трима души. Да, трима бяхме. Ние се занимавахме с това и миналата, и по-миналата, и по-по-миналата година, преди 20-та година. Не сме били 40, 50 или 100 хиляди души. Трима си бяхме. И какво? И какво? Много малко постигнахте. Край на краищата... Прав ли съм, че малко постигнахте? Не, ние като граждани постигнахме много. После партиите си взеха по едно парченце, както казва Хаджигенов, и си го занесоха вкъщи. Да. От вашия бунт? Да, да, от бунта на гражданите. Да. Той не е наша собственост, да, но да речем, че сме го предизвикали, но той е на гражданите, този бунт. И съвсем правилно не давахме на различни цветове или пък ъгли в политическото пространство, да, защото веднага щяха да избягат пък другите. Дадеш ли на червените, ще стрелят сините и обратното. Да, да. Или пък безпартийните нещо няма да им хареса. Или пък студентите, които се върнаха от Европа, щяха да се разочароват. Ние нямахме интерес хората да се разцепят. Борисов трябваше да види, че срещу един диктатор стоят хората, които обичат демокрация, а не диктатура. А не цветове. И мисля, че той го видя. Той избяга от София. Тук дойдоха десетки, над 90 медии от световна величина, защото той беше запушил медиите в България. Беше сложил капак. Някои от тях не бяха идвали от 9 септември 45-та. Една от тях за първи път мисля, че прекъсна програмата си на живо. BBC не го е правил това за България. И така нататък. Смисъл на великата цензура намерихме. Това са пиарски постижения. Признавам те за добър пиар и признавам те за добър и стратег на гражданския протест. Тук получаваш лаври. Не, не искам лаври. Не просто лаври от мене. Ама... Да не бяха запушвали. Нямаше да ме накарат или да ни накарат да правим това. Да. Това като автоклавна тенджера. Да. Ако запушиш унази малката дупчица... Ще гръмна. Да. И те направиха това. Защо се изненадват, че гръмна? Много хора забравяха, че имаше една партия ВМРО, НФСБ, Атака. Те живееха заедно с Борисов, управляваха заедно с него. Няма ги. Аз не казвам, че протеста стигна до там, до където искаше. До къде искаше протеста да стигне? Протеста искаше тук наистина да има правосъдна реформа и наистина да има битка с корупцията,
или поне драматичното и снижаване като размер. Да. Нали, няма такова идеално място на земята, в което няма корупция. Да. Но нищо подобно не се случи. Просто сложиха хората на трапезата, за да си вземат и те лукумна клечка. Много хубаво казваш, но защо стана така? Защо не продължихте? Когато Кирчо се изметна и Асен видяха, че се гушкат с тях, защо не ми се обади да кажеш, бяхме 4, да станем 5, 6, 10, защо не продължихте? Ние бяхме два пъти в събрание, един път за 10 дена, другия път за 30 дена, или да. Нещо такова. Да. Направихме, може би, единствената комисия, която си свърши работата, защото сега слушам, че покрай Марто Нотариус и всички останали герои на съдебната ни система пак са направили комисии. Слушам непрекъснато коментари как би те комисиите нищо не правят. Mm-hmm. Напротив. Хаджигенов оглави комисия, между другото Атанасов стоеше до него. Mm-hmm. Може би е забравил вече. Която за 30 дена направи и завърши доклад, който беше представен на Народното събрание, макар и през затворена врата, за... където се доказваше първо побои на насилието зад колоните и се показаха кадрите, които службите ни, Министерство на вътрешната работа години наред криеха. Uh-huh. Някои от кадрите, включително два съдебни състава изискаха тези кадри, и послушване на над 3000 души. Незаконно послушване. Mm-hmm. Не съм убеден, че в рамките на Европейския съюз има подобен размер на нарушаване на човешки права в която и да е европейска страна. Не съм убеден. Не виждам системата ни да прави нещо по въпроса. Сега напоследък са много възмутени, че 150 магистрати били послушвани. Mm-hmm. Също е възмутително. Дори един човек да бъде послушван. Да. Незаконно говоря. А тогава ставаше в дума за 3000. Абсурда, до който винаги един диктатор стига, независимо дали се казва Ким Чен Ун, Борисов, Путин, не знам си кой, семи едно, Бабикян. Бабикян още нали? Е да, слава Богу. Е, когато изкриви системата до такава степен и стигне до такива абсурдни размери, нали, тук даже не е като във филма Роднина милиционер, тук е само милиционер, милиционер, милиционер. Всички са роднини. Да, и всички са роднини. Да. И да повдигнеш обвинение срещу нас тримата за държавен преврат. Постава това от 50-та година. Нищо, разбира се. След горяните ние сме следващите. Ако човек гледа съдебната хроника. Това е смешно. Пак ще кажа, че ако не е тъжно. Като личност и като професионалист ти заслужаваш похвали. И дори не съм правил нищо сам. Малко историческо изречение в учебниците. Обаче защо спряхте при положение, че не ви се получиха нещата? На професор Минеко се обаях няколко път и той каза, да, да, добре, добре, и после изчезна. Радвам се, че защото не е да се заяжда. За... Искам, напротив... да разбера, искам да разбера, не е ли време да излезеш пак? Ако трябва, пак ще изляза. Въпреки, не че трябва пак се надявам по-млади хора да излезат. Защото дойде... Онова беше времето за събаряне на Борисов. Пирамидата. Mm-hmm. На властта и на Борисов. Логичното, нормално действие е следващата стъпка да бъде тази наградежа. Така. На новата къща, която изглежда по-добре. Mm-hmm. Не можем само да събаряме. По време на протестите в единия ден излъчихме 5 хоризонта, по които трябва, според нас, трябва да се развива в България. Покрай мятането на яйца никой не го забеляза, защото еуфорията беше в друга посока. Да. Времето за градеж беше след. И ние се надяваме точно това да се направи. Сега просто се партиите продадоха тези, които в момента са заедно с Риба Байчите и системоразбойници. Продадоха енергията и надеждите на хората. Когато продадеш това доверие, ти си загубил всичко в политиката. Независимо колко пари ще откраднеш. Да, ама си вече в политиката, а тебе революцията те изяде. В крайна сметка ти изгоних. Ама аз не съм го правил, за да бъда в политиката. Аз си работех добре работата и преди да съм в политиката. Но лойка, тия, които дигат бунт, те после да влязат в политиката, както Френската революция. Робеспиер, не е задължително. Що? За нас не е било задължително. Ама не, А иначе делегирахме права на тези, които ни предадоха. Не е ли така? Дори и това не сме направили. Радев промотира тези момчета. Ти го обвиняваш него?
Не го обвинявам. Той ги вкара в служебния си кабинет. Аз се обвинявам тебе. Аз ти ги, да, аз ти ги вкарам защото в служебния си кабинет. Ще ти кажа защо. Радев поне се това ги не е шарлатания. Ти поне ти не се отрече от тях. Аз не съм ги издигал. Ти ли си ги напротив, издигал? Още в първия ден, преди, разкажи ми. Преди те се появиха в служебния кабинет, той ги назначи. Да, а преди това имаше, чули ги някъде, че се появи това нова. Ти обвиняваш Радев. Там имаше 10 хиляди. Няма спор с теб, просто искам да знам дали казваш Радев ги пробута. Факт е, че той ги пробута. Дали е бил наивен или пък са го заподвели, не знам си какво, в такива душевни дълбини на първия човек няма да влизам. Ние ги пробутахме, е защото аз гласувах за тях. Ти гласува ли за тях? Не. Не? Не. Що? Знаел си нещо повече от мене? Всичко, което знае, го казвах публично. Да. Напротив, на последните избори така упорито ме караха да вляза в листите им. Така. Разбира се, че знам, то се вижда. Да. С прости очи. Когато отказваш да събереш заедно единомишлениците в такава кауза и започваш да пазиш тясното столче, на което си седнал само за себе си, mm-hmm. вместо да разшириш дивана и да хвърлиш тази мощ срещу мафията, mm-hmm. е значи си за нещо друго там. Да. Аз съм го виждал това при Христо Иванов. Много си прав. Да. Виждал съм го. Те също не обичат да се събират, освен ако не пропаднат от парламента, чак тогава се събират с някакво. Търсят самишленици тогава, като са навън. Да, нали? Да. А като влезат вътре, те се гушкат с тиран. Това е сбъркан менталитет. При Корнелия Нинова е същото. Националистите не обичат да има втори националисти, трети националисти. Нали? Това е така, вица за трикракото столче. Нали? Момент, в който мръднеш на някъде и то пада. Но има една дупка под столчето. При нас има дежурни националисти. Ту едните, ту другите, ту трите. Разбира се. Да. Има и производствен център. Беше в консулство във Варна едно време. Руско? Mm-hmm. Не може да го докажеш. Аз ако можех да го докажа, щях да работя в прокуратурата. Но тези, които трябва да го докажат, не работиха, което е по-лошо. Виж, заяждам се с тебе. Защо, като видя, че те те предадоха и си паза столчето, не излезе пак с мен? Аз не съм би карал да ми се кълнат. Не, бе. Аз не съм религиозен въобще. Ама те те предадоха. Не, те предадоха хората. И мене предадоха. Да, всички. Но понеже ти беше острието на протеста, що пак не излезе? Не ми избягай, бе, отговора, моля. Не избягвам. И аз за пореден път казвам. Когато има достатъчно енергия и убедим достатъчно хора, ще излезем. Аз все още мисля, че сме на фазата, в която смислена политическа сила трябва да си свърши работата. Защото площада не може да сменя закони. Да, не бива. Площада може да сваля. Така. А сега трябваше да се свърши точно тази работа. Да. След като за един месец Николай успя да извади всички подслушвани имена, значи може и за един месец да се работи. Разбира се. Поздравил Хаджигенов. Нищо, че не ме обича, аз много го харесвам. Е, то не е задължително да се обичате. Не е задължително, да. Но той е демократ човек. И такъв да. зъл демократ. Точно. Значи аз ще отговоря вместо тебе, защото ти малко се прибра в този отговор. Ти си прав. Сега няма същата енергия и затова може би не излизаш. Оправдавам ли те? Защото те откраднаха енергията и сега и да излезем и да не излезем. Не се откраднали, приватизираха. Те не се я носили. Приватизираха я. Приватизираха си я. Ама вижте, има още една лъжа. Че петте избора след протестите, не знам си, какво били едни и същи, то затова се оженили. Да. Лъжат. Ако някой отвори ЦИК, а не лозите, които разнасят цифри по телевизионните студия, а ЦИК е доста по-обективна социологическа агенция, защото там се мерят резултатите. Mm-hmm. И ще видя, че имаше едни избори, в които БСП имаше доста приличен резултат. Yeah. Едни други избори, в които Христо Иванов имаше един много приличен резултат. Yeah. Други, в които ИТН имаха първи резултат. Трети, в които продължаваме промяната. И едни, в които ГЕРБ имаше първи резултат. По нищо не си приличат петте избора. Да, така е. Не е едно и също. Абсолютно не е едно и също. И като сходи на избори, лъжата, няма да стане същото. Разбира се, че няма да стане. Значи играем с тебе за нови избори. Да играем за нови, да говорим за нови избори. Разбира се, че трябва да има нови избори, но не само. Трябва да има и нов субект, който не подвежда хората, а си върши работата. Нямаме. И търпи на плюнки. Няма ли такъв? Търпи на ругатни. Нямаме ли такъв? Трябва да си го направим. Ние с тебе. Всеки един. Мене ми идват, който... много ругатните ми идват. А, ако смяташ, че моите са по-малко.
Защо не се надяваме, защо не се надяваш на президента? Твърдите десни каски. Разбира се, коранените. Ама твърдите леви също. Да. Същото. Русофилите също. Да. Понякога и русофобите се събуждат. Защо се делим на такива малумия, не знам. Не знам. Днес е нормален ден за България, в който някакви хора са решили да се излагат в петъчния парламентарен контрол. Да. Други още преди него, вместо да сведат глава и да кажат един удивителен руснак днес и отиде Алексей Навални. Да. И трябваше да го кажат и едните и другите. Трябваше, да. Ако имат съвест. Защото този човек е много по-сам от нас. Така е. И докато ми обясняват, че ние сме били като уния, а уния били като тия, нищо подобно. Е. Ние никога не сме и няма да бъдем като Русия, защото Мартин Карбовски задава въпроси в студиото, а там щеш да бъде зад полярния кръг. Затова тук е по-добре от там. И никой не може да ме убеди в обратното. Надявам се, че не си прав. Аз не съм убеден, че е... А ти си тук и си говорим, нали? Защото, за да не влизаме в този спор, ще ти така е само едно име и спираме. Утре ще умре Асанж и няма да бъде използвано по този политически начин, както в момента се ползва. Голямата държава, империите, те унищожават малките си врагчета. Така че и от другата страна има същите неща. Но нека не говорим за това. За да има мир, не за друго. Защото всеки си фаща неговия си идол. Да, далеч, далеч, преди да му се наложи да предаде Богу дух. А тук ето, се наложи да го заведат зад полярния кръг, за да се отърват от него, като преди това се опитаха да го отровят. Ти си пиарист. С Асанж тези неща не се случваха. Кой има полза от смъртта на Навални? Ти си пиарист. Кой има полза от смъртта? Путин. Смъртта не е пиар. Смъртта винаги е някакъв пиар политически. За тези, които остават живи обаче. Така е. Добре, драги, хайде да излизаме пак на площада. Колко часа? Малко по-добре сме от миналия път. Вече имаме генератора, още го пазим. Някои от колоните ги пазим. Нали? И вече имаме... Още пазим някои от плакатите, да. Не, сериозен съм. Излизаме се. Добре. Значи ти ще си пръв тогава. Питай Минеков. Трябва ли да има пръв? Ще пак вие си имате някакво старшинство има в тия работи. Не, няма старшинство. След като вие не успяхте, айде пак обидите пак. И какво казваш за тези, да, които гласуват за тези, които ни излагаха? Утре ще изчим. Няма нужда да им казвам нищо. Моля ти се. От 740 хиляди вече са 250 хиляди. Ще дижи. Какво да им казвам? Пак те са много 250. Те го видяха сами. Те го видяха сами. Кой продължава да вярва на Кирил Ясен? Аз не съм пропагандист. Те го виждат на гърба си. Кой продължава да вярва на Кирил Ясен? Е, очевидно има хора, които им вярват. Защо? Какво казваш на тях? Аз се чудя какви хора са те. Ходиме, биеме се по площада, това нова в един момент. Айде, ние тук сме на първия ред. Видя ли какво каза Киро? Знаеш ли кои са тези хора? Киро? Това са... Благодаря. Моля. Това са хора, които обичат да казват ми, то нямаше как. Нали? Това са този вид хора. Mm-hmm. Ами те немците дойдоха, ами нямаше как. Руснаците дойдоха, ами нямаше как. Абсолютно съм съгласен с теб. Нямаше как. Ами то турците, робството, ами не бе, не османска. Да, добре. Ами нямаше как. Да. Това са хора, които обичат сериозно да се грижат за това дали е претакано зелето. Имат си приоритети. След което решават дали е можел той самия да участва или да поведе процес и дали, или протест. Не го обясняваш. Но не да, не да се подложи сам на вятъра. Какво не получиха Кирчо и Асен от това, което, от това, че ни предадоха енергията? Смята се, че те какво са получили? Те какво получиха, да. Еми власт, може би и някой лев. Да. Но аз не мога да твърдя неща, които не мога да докажа, както ти каза за руското консулство. Така е. Много е тъжно, че тази огромна енергия беше продадена за тия стотинки, които получиха Кирчев. Е, стотинки сега, не да е така. Стотинки са това. Говоря за... Не знам. Мощта на една нация да иска да смени тирана, в един момент представи си френската революция да завърши не с гилотинирането на краля, а краля отново идва изпран. Това, с което мога да ги разочаровам, е, че революцията не е свършила. Не съм убеден. Ще има и следващи. Виждам, че си изморен. Мене има мързи. И следващи. Мене ме мързи, той е изморен. Не. Не си изморен. За идиоти никога не съм изморен. За това те подкокоросвам.
Дали излизаме? Няма нужда да ме под кокоросов. Аз ги виждам много внимателно всеки ден. Какво обясняват, какво лъжат. Не ми излиза плана, исках да го нападам, че той вече се е прибрал и не му се играе. А него му се играе. Играе ли ти се? Мързи ме, но ми се играе. И мен е така. Всеки ден ме спират хора и ме питат, айде бе. И аз на всеки айде, казвам, бе. Айде де. И аз така казвам, да. Нали, защото всички искат някой друг да свърши работа и те се това кажат, абе аз този човек го познавам. Мен ме срещали, кога ще се оправи тази държава? Викам, когато ти отидеш да опреш. Други ден към 6. Да, не, да. Когато ти отидеш да опреш, аз се заяждам малко повече. И правилно. Добре, значи ние енергия ще намерим, хора също ще намерим. Обаче ти кажа, че ни трябва политически субект, нали така? Аз ще ти предложа двама-трима с заяждане. Корнелия. Корнелия. Чудесен субект. Нали? Вече пробваха с нея, нали? Така ли? Не ти се нали правиш с нея. Бяха в кабинет. С кого бяха? За малко бяха. Нещо. С Кирчо, с Итана. Тогава с... още не бяха чак толкова компрометирани. Четвър Безкос беше там нещо. Да. Не с Корнелия ми е много сложно да бъда в кабинет. Защото? Виж, Христо Иванов и Атанасов ми се отдава. Какво пък? Виж, има моменти, в които мога и с нея, може би. Ще трябва. Ако България е на ръба на война и в някаква ужасяваща криза, ако трябва, ще бъда и с Борисов. Да. Поне не отричаш до край, да. Защото в историята на всяка една страна има такива гранични моменти, в които се налага човек да забрави те всичко. Те така се оправдаха заради войната с Украина. Ние се гушкаме с Борисов, за да спасим Украина. Това но не е верно това. Но не е верно. Не е верно. Защо не е верно? По простата причина, че тъй нареченото им мнозинство, аз не веднъж съм го повтарял това по медиите, можеше да се случи много просто. Има победител в изборите. Той се казва Бойко Борисов. Дайте му на човека да направи кабинет. Сам. Да, да се оправи. Заедно с стария си съдружник Делян Пеевски. Да. По всички въпроси, които засягат изпращане на пари, на оръжие, на помощ, на каквото си искате. Да се насъдат те. Подкрепете ги. Да. Правете им мнозинство. Точно така. Но няма нужда да влизате в правителството. Mm-hmm. Те направиха точно обратното. Да. Застанаха като презерватив на властта на Бойко Борисов. Много ми е хубаво със себе, Бекян. Кирил, ти си презерватив. Много ми харесва това. Това означава предпазител. Любезното беше изпиране. А всъщност това не е изпиране, това е презерватив. Да. В края на краищата за това става дума. Защото обяснението ми то нямаше как е ужасяващо и отвратително. Да. Някакви хора ми обясняват от една година как изборите нищо не променяли, защото 5 пъти вече ги били правили. А те не са едни и същи, както ти доказвам. Кога в демокрация... Първо не са едни и същи, от кога в демокрацията изборите са нещо лошо. Продължавам да ти предлагам хора. Че нещо се обърквам. Предлагам политически субект, който да изнесе тежеста. Е, в БСП ние искат Корнелия Нинова, ти искаш да ми я носиш вкъщи. Ние сме съученици и тя е била в същата гимназия. Не е справедливо това отношение. Макар и по-малко от мен. Костадинов. Стига де. Стига де. Не, не. Дай малко сега. Дай нещо сериозно. Популизъм, национализъм не са лоши думи. Нещо сериозно. Популизъм и национализъм не са толкова лоши думи, колкото вие либерали. Ако исках да си говоря с руското консулство, трябва да намеря начин. Директно да го правя. Не, за мен си. Мислиш, че аз хова в руското консулство да ми кажа. Аз откъде да знам? Нямам доказателства и не го твърдя. Само заради това, защото смяташ, че е под руски натиск Костадинов. Виж, дали човек сам е идиот или някого е видеотил, за мен е все едно. Той е това, което е. Не мога да слушам... Ти не можеш да намериш идеалния инструмент. На... На мен не ми трябва идеален инструмент. На мен ми трябва работещ инструмент. Не, мен ми трябва война с Ирана и тогава и Костадинов ми е полезен. При положение, че не работи с него. Ако трябва да прекопая някаква градинка, да. За какво ще ми свърши работа Костадинов? Добре, до тук. За съдебна реформа. До тук сме 0 на 0. Нямаме човек, нямаме хора. Няма според как, Бабикен. Няма как да бъда с човек, който си представя по този кретенски начин бъдещето на страната ми. Няма как. Тук не си прав, защото той не е казал излизаме. Това го направиха. Днес го казаха. Либералните медии. Днес го казаха. Преочередяване, ремонт на ЕС. Не дай така сега. Той ще ремонтира ЕС. Еми, той не може да ремонтира община Варна. От някъде трябва да тръгне. Той не може. Защо всички тръгват от конституцията? Но той не е бил на власт, за да кажеш, че той не може да ремонтира. И слава Богу, няма и да бъде. Той твърди друго, но аз няма сега да го казвам. Виж, всички кухи крака... Ние търсим крака, альтернатива, а всички, ти ни я отнемаш в момента. Всички кухи крака, търсете се. Но просто е посоката е грешна.
Не мога. Днеска, ти се виновен. Ти ни извади на улицата, след 4 години викаш, търси си алтернатива. Не, ти се отдава. Опитът беше добър. В този човек се намира на онова място, в което стреляха други преди него. Винаги има едни 13-15%, които се занимават да превръщат русофилията в политика. Нали, да са живи и здрави, да се занимават колкото искат с това. Не си прав, както и да е. Продължавам ли с... прав. Няма да говорим повече за Костадинов. Да, не минаваме. Днеска президента... едно от неговите момчета искаше да излизаме от НАТО в Народното събрание. И случва се и това, свободата на словото го позволява. А, разбира се. Аз мога да вляза в АСЕАН. Това голема далавера, че сме в НАТО в момента. Оголихме всички. Слава Богу, че е далавера, да. Стари ури... да. Има и далавера, да. Щяхме да храним 110 000 души и то не е ефективно. Е, абсолютно не съм съгласен с теб. Говори за армията. 111 000 бяха, да. Е, супер. Още по-бедни щяхме да станем. С още 1000 човек. Още по-бедни щяхме да станем. Тук може да сме несъгласни, нали? Един с друг. Може да сме несъгласни, че сме несъгласни. Продължавам с имената. Президента. Какво трябва да правя с него? Ми не знам. Той нещо. Нали е президент, не може да прави партия. Ще излезе и ще почне, ако му кажем. Къде да излезе? Той един път вече излезе, като се събрахме. Излезе, показа им руки и това и помогна тогава. Да. Ама помогна. Очите положителните резултати на хора, които ама може разбира би не ти се, харесват. Те го нападаха 2 години преди това. Да, и сега го нападат пак. Еми чудесно, ама неуспешно. Кое? Нападението. Не разбирам какво искаш от живота тогава, от политиката. Кажи ми, какво искаш от политиката? Аз смятам за нападение нещо, когато някой с аргументи излезе срещу друг и започне да работи с аргументи. Не приемам Дилян Пеевски да излезе срещу президента Радев, да, и да му обяснява, че единият е мистър Кеш, пък другия бил не знам с какво. Второто е доказано, защото е в списка Магнитски. Точно така. Но първото, за да го докажеш, особено когато си бил толкова навътре в съдебната система, се налага малко да се потрудиш. Не, нямат нищо за това. А Бабикян, като един мързелив човек, като види сумата началници на енергийни дружества и на други държавни дружества, назначени от кабинета на президента Радев, мисля, че достатъчно ясно се изразявам, да, които продължават да управляват в момента, да, и продължават да се източват дружествата, защо да си мисля, че Делян Пеевски има нещо срещу него? Mm-hmm. Или трябва да реша, че Делян Пеевски не разбира от пари? Mm-hmm. Е, чак толкова наивни хора мисля, че няма. Mm-hmm. А може да има. Влизаме в това, всички са маскари. Имаш, не влизам имаш, в това. Имена, опитвам имаш, се да кажа, че имена. В момента ми правят цирк, в който Делян Пеевски вдига топката на този, с който ме караш да излизам някъде. Така ли? Точно така. Дига му топката, за да направи партия и да отново да почнат да си играят заедно. Така ли? Дига му топката, защото му трябва цивилизован, голям, ляв модел, който да може да си говори на изток, а Евроатлантикът, каквото и да значи това, нищо не значи, да си остане той и брат му Борисов. Така. Хората работят. Трябва да признаеш, че президента не се е прегърнал с тях до сега. Не се и налага. Те ти, му работят, ти намекваш, те че му работят, се е прегърнал, тръмплив. Той до сега не се е прегърнал. Публично не се е прегърнал, разбира се. Аз говоря за потока на парите. Аз спрях да слушам думите. Следя движението на парите и така лесно се хваща мафия. На моята Сергия свършиха имената. Дави ти сега. Предложи ми. Това ли ти е Сергията? Няма, много къса скамейката. Ужас. Къса е. И само промосковски момченца. Еми, защото скоро не са били на власт. Намери. Тук наоколо въртат се. Един е още президент, как не са били на власт? Чакай, власт означава да си да управляваш. Президента е... Президента какво? Президента е институция, знаме. Не се заяжи с мене. Не дай се заяжи с тебе, управлява специалните служби. Име ми, да. Или аз се объркам. Не. Има квото в сумата с контролни органи. Аз ти предложих ти ги отхвърли. Сега ти си наред. Ние си говорим като тебе. Вдигаме утре с тебе революцията, обаче ни трябва политически субект. Ти не приемаш моите. Ние вече направихме политически субект, сега търсим хора. Така ли? И това е трудолюбива работа. И трудна. Ние нямаме кой парите. Политически субект, изправи се, БГ. Ние идваме. Регистрирахме партия. Да. Доста скоро. Обикаляме, търсим хора. Разочароваме се, търсим нови хора. То няма хора, нали? Е, не, няма за самураите го знаем. Няма обаче хора, да. Виж, той за протести нямаше хора, обаче се събраха. Така е, прав си. Предната година нямаше. И по-предната нямаше. Егоизма винаги е по-силен от желанието да се свърши работа. Романе, дойде тук да ми кажа, че всички са маскари. Не, не съм казал, не са маскари и съм срещу това. Не е верно това. Еми тогава, какво? Не са маскари, има много смислени хора. Кои са смислените хора? Какво правим тук нататък? Има много смислени лекари, инженери, преподаватели, има сумати смислени студенти. Как така да няма хора? Добре, и?
Как да няма хора? Имат сумата смислени хора и в Демократична България, и в ДСБ, но това не е задължително да ги прави председатели. Mm-hmm. В меняемите страни, когато някой стапе електората ти от 700 на 250 хиляди, обикновено сменеш председателя. Да. А не стапеш електората. При нас не знам защо е някак си обратното. Да. При нас трябва да сменят и... Ние никога не сме стояли нито в националистическия ъгъл, нито в левия ъгъл, нито не знам си къде. Арман, ние стоим на едно място. Либерали. Обаче ни трябва политически субект. И добре бе, регистрирахме да го, но една регистрация не е достатъчно. Да можем да бутнем тирана, може да ползваме ляв политически субект. Що пък не? За какво да го ползвам? За да бутнем тирана. Ама ние бутането го приключихме. Не, изграждането не успяваме да направим. Сериозно ли смятате, че направим? Си бутнал Борисов? Знам, че си му нанесе репутационни щети. Корупцията. При мен е човек, е който нанесе репутационни щети на Борисов и който наистина направи всичко възможно проблема да се свали у нас. Проблема е, че корупцията продължава. А, и он е там. Те всички са там. Точно така. Еми тогава, какво си бутнал? Не ми се сърди. Пак аз се опитам да кажа, че прекъсването на каналите на корупцията е дълга работа от хора, които са вътре в политиката. Няма да го направят, нали? Няма а кой да го направи? Мислиш, че на площада, ако застанем двамата и ще спрем канала на капитана Андреев. Ще започна да от начало онова, което ти започна и за което трябва да имаш поне барелев в този град. Хубаво, няма да имам барелев. Благодаря много. И се надявам да не го прави Минеков. Значи, идеята ми е това нещо да се превърне в политически инструмент. Това е нужно. Революцията изяжда децата си. Не си хубаво ти, да изяде, не сме голям не си ти на ход в момента политически като субект. Добре. Дай ми друг. Защо да ги давам? За да, за да може котката да лови мишки, бе, Арман. Ти наистина хем казваш, че единия вариант е ние да си го направим, което ти казах, че сме стартирали. Да, добре. Другия вариант е някой друг да го направи и да си подадем ръце и да го работим. Добре, това е отговор, да. Това е опит да избягаме от този егоизъм, за който няколко пъти споменах. Това е отговор, да. Аз съм пълен с приятели в част от тези егоистично лидирани партии. Така. Пълен. Така. И тези хора не са виновни за това, че бъдат водени като в петия кръстоносен поход към Константинопол, само жени и деца по бели роби, за да ги изколят. Така. Ето, изколиха ги. Изколиха ги. Трябват хора с топки и съкъл. При нас критериите са два. Yes. Нещо на горния етаж и нещо надолу. И топки. Понеже обичам хората говорят с имена, затова очаквах да ми кажеш. И почти всички имена. Имена. Не си казал. Дай да коментираме. Какво? Ми позитивно, кой може да бъде носител на промяна у нас? Аз не искам, вижте, когато... не искам директно да зачертавам лявото, национализма, президента. Не искам да ги зачертавам, защото още не съм ги пробвал даже. То не че като пробвах Киро и Асен ми се получиха нещата, но тия дори не съм ги пробвал. Затова очаквам да ми кажеш... Националисти вече имаше заедно с Борисов. В това легло са лягали всички. Така е. Един направи исторически компромис, помниш ли? И той пробва. Да. Сега пробва втори път. И накрая ще се окаже, че му е за първи път. Всички са лягали в този креват. Благодаря, опитах от тази храна. Трябва да ме спасиш от всички самоскари. Дай да се спасим от всички. Ама защо аз да работя Исус Спасителя? Не знам, обаче ти... Айде всички да ти се спасяваме, да даваш надежда, ерго, спасителят ти е близко. Не, аз започнах заедно с приятелите ми да върша сваляне. Ами сваляне, да. И бунт. Трябва да има хора, които умеят изграждане. Аз не съм добър конституционалист. Така е, да. Аз не съм добър юрист. Нито съм добър икономист, колкото Мария Капон при нас. С... поздравия. 6 да. Специализации и 3 образования. Не мога да изтъпя на малкия пръст. Има хора за всичко, които трябва да свършат нещата. Аз не мога всичко това. Разбирам те. Но аз мога да дам волята си и да се обаждам в тези моменти, в които разбирам. В моментите, които изриваме старата власт, тогава трябва да се обаждаме ти и аз. Еми да. Като тебе. Аз искам да коментираш Христо Иванов. Умилия. Всеки си толкова да зъл с мене и с всички. Коментира една политическа фигура, която... Аз не съм започнал още. Лекинко хем е с Борисов, хем не е... Христо Иванов от вече 10 години сега е на власт. По някакъв начин. Солта шак. Как се казва това? Пето колело? Не. Как се казва? Нещо, което винаги е вътре там. Има едно нещо, което винаги е вътре, ама нека да го... Ще загубим детската публика, както да. Казва някой. Да. Не, честно, кажи му го, защото аз искам да говоря с него, той ме избягва. И естествено, кой иска в Руското посолство да идва да дава интервю? Това е опасно. Ще вземат да го изядат. Това е много страшно. Радан Кънев, защо да сериозно ли го кажеш това? Аз ти чува дали... Шегувам се. Да, благодаря ти. Беше смешно. Защо? Нали ти се заяждаш, аз се заяждам. Да, разбира, Радан Кънев от коя партия?
Той е от... Другата. Да, България. Не, дето да. И тя е вътре винаги. Да, нито го нападнахме, нито нищо. Добре беше разговор. Ето жив е. Да, всичко. А Христо нормал. Още се притеснява. Да, кажи ти нещо за Христо. Покани го да кажа. Добър човек, ама послъгва. Притеснителен и страхлив. Виж колко си мек. Да, мек. Към мен си зъл, а към, него, към него трябва да си много по-зъл. Ама виж сега с твърдите си твърд. А той очевидно е мек. В целия смисъл на тази дума. Приятно е да си говори с теб. Един път какво... Да, да знам. Той беше в ефир и каза някакво страшно, просто ти е много ми скефи. То тръгна стана вайрал, както се казва, нали? Обаче ето сега се сещам, аз спомням, само си спомням, че той е опасен събеседник, нали? Пуска нещо, изведнъж и става... Не е верно. Христо не е лош човек, той не е глупав човек, но е изключително мек в политиката, това не работи. Не работи. Искаме да втвърдим. Не може да... Не, виж, той може да има... И аз може да имам много кусури и така нататък. Когато стартираш една идея и една цел политическа, която искаш да постигнеш, дали това е съдебната реформа, дали е не знам си какво, той така и не се научи да казва, че е правосъдна реформата, а не съдебна, но така. Ще му мине. Нормалното е първо човек да иска да се събере с себеподобните. С тези, които мислят като теб или почти като теб, или горе-долу като теб, или някъде наоколо като теб. Твоята школа. Не е моя школата. Това е близко. Така се събират феновете на Локо. Да. По дяволите не е някакво велико откритие. Да. На тези хора им е вменено, не само на Христо, но се надявах той да е различен. Не стане. Съжалявам, глупав съм бил. Да. Първата им работа е да избият себе подобните. Да избият. Да. Да, и да останат самички на онова петънце, на което пише правосъдна реформа, или пък ще прави много хубави кифли за всички граждани и така нататък. И заобиколени от свинете, от прасетата. Заобиколени от хора, които са готови да работят само за тях. И ти като избиеш себе подобните, стесняваш възможността много хора да гласуват за теб. Така. И когато стесниш тази възможност, накрая се налага да се ожениш за врага. И това е стана. Трябва да... И то не за първи път. Тоест, този човек и такива като него, аз не съм фиксиран в Христо да ми е жив и здрав. Да. Такива хора съсипват реализацията на подобни цели и идеи. Значи защо? Защото аз на Кирил и на Сен някаква особена надежда съм нямал. Те бяха като размахани там хора на предна линия. Но на Христо Иванов съм имал някакви надежди. Гласувал съм за него. И въпреки това той продължава да се върти, увърта около властта. Думата... Сега разбрали кой е виновен? Кой? Микърбовски кой? Защо си гласувал за Христо Иванов, а не за мен? Верно е, прав си. Събрахме се тук глупави хора от протеста. Еми да. Те, ако бяхме умни, щяхме да се стои вкъщи. Не, или щяхме сме от, във властта. От малкото глупави арбенци, които още в България, повече от същащите и във Франция. Да. Танас Танасов. И той вече уреди пенсията, мисля, че с това. С кое? Ще оставя. Нали ще го правят директор на Народното събрание. Там, да, началник Влак. Да. Това ли е целта на нашето цялото говорене, цялото борене, всичко това заявяване? Нашето не. Нашето не е, ма. Ето това е голямото разминаване между нашето и тъй наречените ни представители. Това е разминаването. Затова и намалява електората. Има един друг ефект, който мнозина подценяват. Борисов имаше 1 200 000 гласоподаватели преди 20-та година. Те паднаха на 600 000 след протеста. Сега последния път са били 500 май или нещо такова. И не пада по-надолу. Надолу има батут, да. Изграден от Цветанов. Да. А не от него. Да. Понеже и той от мързеливичките. И не падат по-надолу. Не падат. Тези хора не работят. Борисов се чувстват чудесно, защото тъй наречените добри във филма губят. А не защото Борисов се вдига. И това е толкова очеизвадно за всеки. Но те предпочитат да се намират извинения. Казват, о, Бабикян и Хаджигенов само хейтят добрите момчета и те за това не му успяват. Ми то нямаше как. Ебе, ако не беше войната... И за мен е така говорят. Руското посолство само иска да ги счупи. И така момчета. Да говорят, как да говорят за тебе. Ти за да си контра си готов и с Ким Чен Ун да бъдеш. Защото само така се отличаваш от другите детски журналиста. Аз не съм контра въобще. Просто тук, като каниш украински и руския и приеме само руския, аз какво съм виновен? Обясни ми. И тук започва вашата интерпретация. Медийна политика. Коя е Елена Бориславова?
О, не знам. Виждал съм като началник кабинет един-два пъти, после на улицата. Не си ли чувал за нея? Тя беше ли на протест? Чувал съм по телевизията. Е, не мога чак такъв детектор да виждам 50-60 хиляди души и да ги сканирам и да запомням лицата и имената. Помня, знаеш ли какво? Помня лицата на тези 5-6 заптията, които бяха пратили цивилни, за да се сприятеляват с нас наоколо, правейки се на протестери. Провокатори. Тях ги помнят. Да, даже не са провокатори, такива едни много весели. Та, ченгенцата, които подслушват, гледат, влизат в редиците. Да, протестират и те да, с нас. Да, да, да. Много, много весели. Те са разпознаваеми, да. Ами те ползват старите учебници от Симеонова, пък явно и там не са сменили учебниците, освен Софийския университет. Да. И идват да се правят на близки приятели, които ти помагат, защото ти не смогваш цялата работа. Хубаво ли е да сме контра или не е хубаво да сме контра? Протеста е от онази вечна контра, която трябва да има всяка власт да. Пред себе си. Те трябва да се научат да протестират и мисля, че хората се научиха. Това е също едно от добрите неща. Надявам се, ама може би не си прав. Ами като видя 10 души с тоягите застанали пред дупка на селски път, почвам да се обнадеждавам вече. Вече са готови. Те значи са, могат. Те са овчарите от Теки за сето. Ама не знаят, че знаят, че знаят как. А в Теки за сето се насираха от страх. Да не ги хванат, че са откраднали неща и гъска и си. Да. Защото трябваше да крадат други хора. Приятно ми е да си мисля, че може пак да излезеш. И на мен ми е приятно, макар че доста се надявам да го правят 35 годишните. Да те ги, трябва да идват вече. Да ги призовеме ли? То не става с призоваване. Как трябва се? Да им идва отвътре. Сърце. Трябва да знаят дали им харесва тази страна или не. Като почнат да си тръгват от тук на някъде и то колкото и да очаяващо за Костадинов на запад. Да. За Корнелия Нинова не отчаяващо, защото той да си не е отдавна на запад. Защо не отидоха да учат в Ориопински, не знам. Но ако сами не разберат, че не е хубаво да не е справедливо, ми не е хубаво. Ти не можеш и бизнес да правиш тук. Не можеш, да. Защото винаги ще дойде един, който ще каже ти можеш си по-добър, обаче поръчката винаги ще я взема аз. Да. Е, за какво ти е конкуренция? Конкурентна среда в икономиката ли какви бяха те? Не, няма тея? Пазар. Пазарът се изкриви съвсем. А защо да си възпиташ детето правилно? Да учи. Много да учи, ако може. Ако може и да работи, като е ясно, че един със Samsung ще успее повече. Тъжен ли си? Не. Абе, аз съм тъжен. Ако приемаш, че мога да се наредя на 10-то и 100-то място след вас тримата, отровното трио. И пък. И аз протестирах по нашия начин, по медиите, по това, сега не забравяй колко и удари отнесохме по главите по това време, нали? И си мисля, че аз съм много тъжен и скапан, защото лично аз се изморявам и леко влизам в униния. Не им пука от това, че си тъжен. О, разбира се, това не бива дори да се признава. И затова си го намазвам все от и ми минава тъгата. И започва да ми се накървяват венците. И знаеш кое не е смешното? Айде да страх ги е. Страх ги е. Да, защото не знаят как ще им се случи. Пробваха по всички начини. Отидоха при Николай да му носят пари в кантората, милички. Отидоха ли? Колко бяха толкова парите? Толкова бесен не съм го виждал през живота си. Колко бяха парите? Може би са били малко, затова е бесен. Аз съм бесен като съм малко. Той е извратен като тебе. И малко не схваща чувството му за хумор, като му предложиха 9 милиона евро и той каза, аз работя с арменец по 9 на човек. И дебила, който бяха засили за да отправи предложението от един водещ парламентарист от първи ред Народното събрание. В момента. Както напоследък е популярна тази фраза. Изчезна набързо от кантората на Хаджигенов с цел да запази здравето си. Но така или иначе пробваха всичко. После пробваха и боя по площадите, както казва и с тоягата, и с бомбончето и така нататък. Видяха, че с нас не става така. Тоест, ще трябва да се помъчат малко. С нас. Така е. Какво казваш на Кирил Петков? Да вложат творчество. Какво казва Бабикян на Кирил Петков? Аз което искам му го казвам. Ти говориш ли с него? Напоследък не съм, но когато се е налагало си говорим. Аз моля да ти покажа кой е моят телефон на Кирил Петков. Не ми дига на мен. Е, не мога да давам лични телефони. Не, само ще питам дали е това, дали съм аз. А ти мислиш, че го помня на изуст? Не дей сега.
Е, горе-долу, може да сетиш от цифричките. Тук пише само Кирил Петков. Долу в синьото. А, не знам. Не помня никакви телефони. Не иска да видиш как, видиш какъв е. Деликатен бръсник. Да, бе, готин си. Айде да излизаме. Е така, може би неподготвени леко, но да излизаме пак. Що трябва? Есента, лятото, сега едва лято. Миналия път Гешев ми помогна. Сега чакам да видя първи ми помощник, кой ще бъде. А, да. Чакаме ли революционна ситуация? Чакам еволюционна ситуация. Но ако има, може, революцията... в частта с политиката. А те наречените революции служат само за леки ритници в колелото на еволюцията. Е. Леки ритници. Пак казва, че няма смисъл. Има смисъл, бе, напротив, човек. Има смисъл. Има смисъл. И бяха трима, излязоха, да кажа, свалиха ги, смачкаха ги, нанесоха им щети. Кога ще го направя? Разбира се. Това ще не очаквам остане... от тебе, но, но трябва да... Неосветено да ще остане това. Трябва да питам. Те бяха трима, излязоха, успяха, нанесоха щети. По-късно бяха предадени. Това е моя кратка кръска. Не сме били предадени. Бяхте предадени от... Виж, бихме били предадени, ако те са крели пред нас, ако са били част от нас. Е, са, е. Не са... Имахте общи идеи. Не. Имахме не. Общи идеи сега. Чакай, стотици махането на хора... Борисов не е ли? Като остана Борисов, те ни предадоха. Стотици хиляди хора имаха такива идеи. Да. Значи са предали всеки един от нас. Абсолютно. Е, но така понеже ви бяхте на върха, в началото за това. Да му мислят всички тези хора, които са вярвали. По-добре е това. Какво казваш на тези, които все пак няма да се откажат и ще участват отново? Ако не виждат след кого тръгнат, да тръгват сами. Много е хубаво това. Така трябва. Защо ви трябва да ходите след някой? Издесте вие сами. Разбира се. Така направиха те тримата тогава, нали? Както се казва, страстта ми не е била да бъда начало в политиката. Обикновено работя зад политиците. Това ми е професията. Да. За да я докарам до там да изляза на светло, т.е. да се прострелям в професионалния принцип, да, сигурно трябва много да ми е кипнало. Най-вредният човек в момента. В момента? Mm-hmm. А, че сложен въпрос, толкова са много. Нали? Списък имаш? Най-вредният човек е търпеливия. Безсъвестен човек. Благодаря ти. Каза много хубави неща. Просто приличаме на Троцки и брат му в Мексико, които са избягали от Сталин. Чакаме човека с пикела. Нали? Предпочитам картината Ленин в Полша. Да. Която... Който скоро ще дойде, ще влезе вътре, нали? Ами, да се надяваме, че не. То просто оглупяването е... Оглупяването? Да, толкова сериозно, че хората трябва веднага да се събудят. Не можем да възпитаваме децата си в това. О, много важно е това, да. Не можем. Излязат ли на улицата, виждат точно обратното на това, което им говорим вкъщи. Защо да стават трудолюбиви и защо да не крадат? Ми, значи може. Значи успяват. И ми говорят за образователна реформа. Каква реформа? В учебниците пише такива кръгли глупости. И после защо вярвали в кемтрейлс, в чипиране и в не знам какви глупости. Хората си правят политическите кампании върху това. Да. Не можем да си образуваме децата. И накрая виновен или злия Сорос, или Мао Дзедун, или не знам и, си и, кой. И Путин също е виновен. И Путин също е виновен, да, разбира се. И Карбовски и така. Не, Карбовски все още не е взривявал складове като Путин с оръжие. Слава Богу. Не вярвай толкова на медиите. В смисъл, че не си взривявал? Да. Ех, тези таланти още не сме ги видели. Да. Какво трябва да се направи? Ти знаеш, че какво да се прави е левия въпрос. Затова така може би улевях и аз. И защо продължаваме да се караме? Ако трябва да... Ако не се караме, няма да има демокрация. Признаваш ли, да, че, признаваш ли, че сме от една порода? Не говоря за мен и за тебе. Хората, които бяхме либерали и аз продължавам да смятам, че съм либерал, в един момент е така става отлюстването. Постепенно и бавно единия заради това, заради въпроси, защото не вярваме в едината политика на партията на Европейски съюз, примерно, и се почва. Но тя няма единна политика на Европейския съюз. Няма, бе, разбира се, че няма. Кой е решил, че има сервитьори на Европейския съюз, както имаше по времето на партията, имаше сервитьори. Признай, че е така. Има сервитьори на Европейския съюз и на Брюксел, както едно време имаше сервитьори на Москва. Което е възможно. Къде ги има тези сервитьори? При нас ли? В правителството ги има. При вас няма. Либералната не, среда. При нас създаде... под България ли имаш? В България, да. В България винаги имало сервитьори. Да. Това не е някаква новина.
за която носи вина Европейския съюз. Така кога е. Ли не е имало сервитьори тук? Така е, но не се ли осъзнава точно тези, които баща им беше сервитьор на Москва, а те сега са сервитьори на Брюксел? Какво мислиш за кмета? Като видя тази икона тук, не искам да съдя децата. Наистина не искам да ги съдя децата за родителите. Така е. Може да ми идват най-различни работи отвътре, но не искам да ги съдя. Не ги съдя. Аз казвам, че са сервитьори, които трябваше да избегнем. И не мога да носят вина за това. Трябваше да избегнем. Нашето дали покол... някой се държи като сервитьор или не е негов персонален избор. Човек може да е задник не, и в Европейския съюз, и ползват в Африканския ги. Съюз. Ползват ги. Щом той направи избора да бъде сервитьор, веднага го назначават за сервитьор. И то както от Брюксел, от Москва ги назначаваха, сега от Брюксел от Вашингтон. Уверявам те, че за разлика от Асен, Кирил и не мога да преброя всички нови момчета, които са се заели с това, защото сигурно се убеден съм, че и сред тях има много смислени хора. Като пропусна две, айде да са три от мен да мине имена, общувал съм с почти всички американски посланници от 10 ноември насам, може би без трима. Не уважават сервитьорите. Нали? Не. Ма ги ползват. Не знам дали мога да вършат работа, освен сервитьорска. Да, това е. Ама може. Това не е най-ефективната длъжност. Да. Не уважават сервитьорите. Много ги ползват. Всеки ползва сервитьор. Така е. Да не се обиди някой. Не говорим за напротив, човек. Да. Познавам прекрасни сервитьори и си ги обичам. Но ти говориш за политически сервитьори. Да, понеже да. Те обикновено не вършат работа. Сегашния... Работа вършат тези, които могат да преместват пластове. Да. Тези, които могат да провеждат ефективно кампании. Така е. Тези, които могат ефективно да постигат политически задачи и цели. За какво са им сервитьори тук? Какво да правят? Какво да пренесат? Тя таблата не е празна. Не е вярно. Пренесоха ракети, пренесоха оръжие, пренесоха нататък какви неща, ракети? Които трябваше да се гласува това, да се мисли. Българските нещастни ракети, цях ли имаш? Да, имам. Ма разбира се, нещастни, ще преместим. Ако имахме, аз ще направя 10 пъти повече ракети. Съгласен съм. С тебе ти имаш такова мнение, но това само... Разбира се, много че малка ще помагам от... на слабия. Много разбира се, част, че ще помагам много, на нападнатия. Много малка част от българите това го мислят и трябваше да се съобразяват с по-голяма част от българите. Не, трябваше да се съобразяваме с този, който страда. Защото Арман... България е заобиколена почти от всякъде, от по-големи и по-мощни страни. Най-голямото ми заяждане е, много ми е интересно. Какво спечелихме от това, че бяхме на страната на Украина? Няма нужда да печелим. Нищо няма. Така ли? Няма нужда да печелим от това. Печелим сигурност. Но основното, което печелим, е човещина. Путин нападна Украина, както Хитлер нападна Полша. Нищо общо. Както и да е. Не съм убеден. Да не развиваме. Защо, виж, понеже няколко пъти спомена, че професията ми е такава. Пиарска, както казах. Нещо лошо ли казах? Не. Просто гледам как тези хорица, които работят при животното в Москва, сменят шеста версия. Единия път спасяваха руски език, втори път биологични лаборатории, третия път населението си. Те най-много хора умряха точно в източната част, където е рускоязичното население в Украина, точно от атаките на Москва, но не и се. После от нацизма ни спасяваха, сега спират НАТО и ядрено оръжие. Не знам, това е шеста версия, според мен, на тема мотив за война. Ако се бяха спрели само на една, сигурен съм, че ако пием една бира, ще измислим поне една-двамата с тебе, ще оставим там и със сигурност няма да я сменим 6 пъти. Кой кретен да повярва на това? Очевидно е за какво става въпрос. Наричаш кретен но... една голяма част от българската нация, но добре. Не, говоря за Путин конкретно. Няма да споря. Не, говоря има за българската нация. Хора в България му вярват. Ама те има хора, вярват и в плоскоземците, разбира се. Защо? Аз не съм, не се съмнявам, че вярвам. Той ви го каза в началото. Ако ще ругаете някой, него си го ругаете. Водещия е малко по-така, по-спокойно. Точно така. Абсолютно е прав. Виж, беше ми драго, че си приказвахме. Благодаря ти много за този разговор. Смятам, че е абсолютно възможно хора, които не са баш на едно мнение, но пък имат една идея за свободата, да могат да си говорят. Разбира се. Затова те моля да поканиш американския посланник тук. Нямам такива права. Нали каза, че ги познаваш? Не съм казал една за последния. Да казах предадем. Без трима. Без трима, да. Ти улучи един от тези, които не познавам. Добре, ако си говориш с Кирчо, поне покани Кирчо. Ама аз да не съм служител на предаването. Как така ще каня? Помолих те. Помолих те. Види някой услуга. Безработен арменец и започна да го ползва на рентакар. Бъди здрав. Хубаво се получи.
все по-симпатичен си ми, макар си малко по-тъжен от тогава, когато си говорихме. Е нормално, тогава за възрастта. Тогава на човек, който така ръководи нещата, беше вътре в работата. Сега революцията малко ни изяда и тебе и мене и всеки си получи и неговата жълта звезда на ревера, нали? Така още кем бе, имам, нищо не ми е изядено. Трябва да ослабна вече. Не. Аз се надявам на хора като тебе отново да излязат. Няма как. Аз се надявам да има и по-млади след нас. Аз пак ще го кажа. Да, по-млади трябва, но понеже не се сещам кой и понеже си имената не се разбрахме, пак се надяваме на тебе. Е, ти познаваш всички млади ли, стига ли? Не познавам. Това е подозрително вече. Подозрително. Не познавам вече младите. Младите започнаха да са друг тип хора. Те живеят в екран. Слава Богу, че са по-друг тип. Не съм сигурен, защото ние искаме, ние сме живели на площад с тебе, така ли? Сигурно. 90-та, 96-та. Точно така. 2014-та пропуснах, 2020-та не пропуснах. Знаеш ли, мисля, че някъде в Египет беше този папирус, където пишеше една от първите ругатни за това, че малото поколение нищо не разбира. Да, и после гръците. И християн хора и развалиха нравите и на нищо не прилича. Не съм казал това. Казвам, че те живеят в екран, аз искам да ги извада на площада. Пътуваме на нашата възраст в тази посока и да, скоро така ще ги обвиним в това. А всъщност те се интересуват от друго. От какво? Искат да им е чисто. Да. Искат да дишат някакъв приличен въздух. Ние въобще не се интересувахме от това. Ние бяхме на опашки за сухо мляко. Да. Те научават преди нас, че е открита технология, в която човешкият мозък да може да предава сигнали и да управлява лаптоп, компютър и т.н. за хора, които са много тежко болни. Mm-hmm. Те първи научават за това, че са на път да открият лечението на Алцхаймер. Mm-hmm. Те много по-рано научават половината лечение на рак, които науката ни ражда, и то, като казах ни, да бъда малко по-скромен, не нашата точно, но и с участието на доста българи. Да не изборявам нещата, които само 23-та година се случиха. Те ги научават преди нас. Да. А ние, такива като тебе и мене, приличаме на... Сега ще объркам нещата и ще се изложа. Един монолог на Калоянчев, светла му памет, в мисля, че Вестникар ли, mm-hmm, в което двамата спореха за това ингилизите или как се казаха холандците в Вестникар ли, според монолога на... според монолога на Калоянчев и се за бурската... бурите, да. И кой ще бие във войната в Южна Африка. И те се борят. И двамата дъртака го обсъждат, нали, през това време. Да. Кой ще... А в това време в България, нали... Леш. Да, Леш, те обсъждат бурската война. Да, да. Ние сме малко в тая посока, да млади цъфъл на другата. Приемам го, да. Слава Богу. Само ще вмъкна тая скоба, за да те дразня, че Путин обяви ваксина срещу рак. Право на него. Се остави да работи. А миксер за яйца? Това трудно им се отдава на руснаците. Не мога да. Преко смокачките и миксерите нещо не има. Ама ракетите, и с компютрите ни с ракетите са добри. Само с водката и с ракетите са добри. Да, еми, затова какво направиш? Да, сега. За кое? Заради пиенето и средствата за убиване? Ми... Виж сега, империите убиват. Нека да не си правим илюзии. А, Боже, всички убиват. Благодаря ти пак.